Маргарет Хилда Робъртс е родена на 13 октомври 1925 г. в град Грантъм, намиращ се в градство Линкълншир в източна Англия. Нейният баща Алфред Робъртс е собственик на две бакалници, човек с силни религиозни пристрастия спрямо методистката църква, както и мириански проповедник. Той участва в местната политика и служи като член на градския съвет, докато официално е определен като независим либерал, на практика той подкрепя местните консерватори. Когато либералната партия поема контрол над Грантъмския съвет през 1945 г., Алфред Робъртс не е преизбран за член на съвета, решение, което засяга Тачър дълбоко. Младата Маргарет се справя добре с училищните занимания. Тя учи хуманитарно девическо училище, а от 1944 г. е в колежа Съмървил в Оксфорд, където следва химия. Избрана е за председател на консервативната асоциация на Оксфордския университет през 1946 г. Маргарет Хилда Тачър или баронеса Тачър от Кестевен е британски политик и първата жена, изпълнявала функциите на министър-председател в Обединеното кралство. Позиция, която тя заема от 4 май 1979 г. до 28 ноември 1990 г. Тя е лидер на консервативната партия от 1975 г. до края на премиерството си. Още преди да дойде на власт, тя е наричана Желязната леди в съветската пропаганда. Прозвище останало до днес. Носител на титлата Орден на Жартиера. По време на изборите на 1950 тя е най-младата жена кандидат сред консерваторите, но спечелва сигурно място при либералите в Дратфорд. Тя отново го печели на изборите през 1951. Нейната дейност в консервативната партия в Кент я довежда до контакт с Денис Тачър, те се влюбват и се женят през 1951. Тя се квалифицира като съдебен адвокат през 1953, през същата година се раждат нейните деца, близнаци Карл и Марк. При връщането си на работа тя специализира в данъчните закони. Тачър започва да търси сигурно място сред консерваторите и съвсем малко не достига, за да стане кандидат в Орпингтън през 1945. Следват още няколко отхвърляния, докато я изберат в Финчлей през април 1958. Тя лесно печели през 1959 и заема мястото си в Камарата на общините. Необичайно нейната първа реч е в подкрепа на Private Members Bill, който е успешен и кара местните съвети да провеждат срещи пред хората. Тачър е една от малкото консерватори, членове на парламента, които подкрепят законопроекта за оневиняване мъжкия хомосексуализъм. Тя гласува в полза на принципа на законопроекта на Дейвид Стил за легализиране на абортите. Обаче среща опозиция за отменянето на смъртното наказание. Отличава се като говорител на конференцията през 1966 с силна атака срещу данъчната политика на лейбористското правителство, определя като стъпки не само срещу социализма, но и към комунизма. На 19 януари 1976 тя изнася реч в Кенсингтън, в която прави язвителна атака срещу Съветския съюз. Най-дискутираната част от речта й гласи: руснаците имат за цел световното господство и бързо освояват начините да се превърнат в най-силната империалистическа нация, която света някога е виждал. Хората в съветското политбюро не се тревожат за опадъка и потока на общественото мнение. Те слагат оръжията преди маслото, докато ние слагаме почти всичко преди оръжията. В отговор вестника на Съветското министерство на отбраната Червена звезда и дава прозвището Желязната леди, което скоро е пуснато по целия свят чрез Радио Москва. Тя приема името с наслада и то скоро се свързва с нейния образ на непоколебим и постоянен характер. Тя съставя правителство на 4 май 1979 с мандат, с който да преобърне спада в икономиката на Великобритания и да намали разхода на държавата. Тачър е разгневена от един съвременен поглед в чиновничеството, чиято работа е да се справи с опадъка на Великобритания от дните на империята и иска държавата да се издигне над международните афери. Тя е сродна душа с Роналд Рейган, избран през 1980 в Съединените щати, и с Брайан Малрони, който е избран по същото време в Канада. За известно време изглежда сякаш консерватизмът може да се окаже доминиращата политическа философия в главните английско говорещи държави на това време. Тачър започва с увеличаване на лихвените проценти, за да потисне паричния резерв. Тя има предпочитания за косвени данъци върху данъците за приход. ДДС нараства рязко с 15%, в резултат на което инфлацията първоначално се увеличава. Този ход удря бизнеса, особено в производствения сектор, безработицата бързо преминава границата от 2 милиона. Нейната начална данъчна политика е основана върху икономическите запаси. Политически коментатори се връщат назад към политиката на правителството на Хийт, като смятат, че госпожа Тачър ще последва примера му, но тя отрича този подход на конференцията на консервативната партия през 1980 година, като казва: обръщайте се, ако желаете, дамите не се обръщат. Тя има предвид, че каквото е казала е потвърдено в бюджета за 1981 година, когато въпреки отвореното писмо от 360 икономисти, данъците са увеличени по средата на спада. Затова през януари 1982 безработицата става 3 милиона,
размер на инфлацията е смален до съвсем малко и лихвените проценти спадат. През 1983 икономиката е рестабилизирана по нов курс и е много по-силна в икономически и предприемачески аспект от когато и да било. Този проект за понижаване на инфлацията става широко практикуван. Тачър е решена да намали властта на синдикатите на работниците. Няколко юниона решават да започнат стачки, които частично или напълно целят да навредят на нейната политика. Най-значим от тях е предприят от Националния съюз на минните работници. Стачката на миньорите продължава цяла година, 1984-1985, преди миньорите да бъдат принудени да се предадат и да се върнат на работа без споразумение. След тази стачка устойчивостта на синдикатите на реформи е силно намалена и затова е последвана от последователност и от промени. По средата на стачката в ранната утрин на 12 октомври 1984 Тачър за малко да бъде ранена от бомба, поставена от Временната ирландска републиканска армия в Гранд Хотел в Брайтън по време на конференцията на консервативната партия. 5 души умират по време на атаката, включително и съпругата на парламентарния служител Джон Уейкъм. Политическата и икономическа философия на Тачър набляга на свободните пазари и предприемачеството. От момента, в който получава власт, тя експериментира с разпродажба на малката национализирана индустрия, Националната компания за транспорт на народа с изненадващо голям успех. След изборите през 1983 г. правителството става по-смело и разпродава повече от големите удобства, които са принадлежали на народа от 40-те години. По време на студената война госпожа Тачър подкрепа политиката за неизползване на военни сили на Рейгън срещу Съветския съюз. Тачър допуска военните сили на САЩ да разположат ядерни ракети в британски бази, което предизвиква масови протести от страна на кампанията за ядрено разоръжаване. Тя се възпротивява срещу използването на британски бази при бомбардирането на Либия от страна на САЩ през 1984 година. Желанието за защитна обвързаност с Съединените щати е демонстрирано в Уестландската афера, когато Тачър заедно с колегите си полага усилия да предотврати свързването на производителя на хеликоптери Уестланд с италианската фирма Агуста. Между 1983 и 1987 Тачър има два успеха във външната политика. През 1984 посещава Китай и подписва китайско-британската декларация за свързаност с Дън Сяолин на 19 декември, излагайки основните политически идеи на Народна република Китай, считайки връщането на Хонг-Конг през 1997 година. На срещата в Фонтейнблю през 1984 Тачър спори, че Обединеното кралство е направило повече на Европейската икономическа общност, отколкото е получило, и преговаря бюджетно намаление. Често се цитира израза "искаме си парите обратно". С спечелването на общите избори през 1987 година тя става първия премиер, министър на Обединеното кралство, който печели 3 пъти подред изборите от времето на лорд Ливърпул, който е управлявал от 1812 до 1827. През 80-те години Тачър започва да се занимава с екологична политика, която досега пренебрегва. През 1988 тя изнася реч, която приема проблеми като глобалното затопляне, озоновите дупки и киселинния дъжд, и през 1990 отваря център Хадли за предсказване на времето и за изследване. В Брюж през 1988 Тачър изнася реч, която посочва своята опозиция срещу предложенията от Европейската общност за федерална структура и увеличаване централизацията при вземане на решения. Въпреки че подкрепя членството на Великобритания, Тачър вярва, че ролята на Европейска общност трябва да бъде ограничена до осигуряване на свободната търговия в ефективна конкуренция. Тачър започва да губи популярност през 1989, тъй като икономиката страда от високи лихвени проценти, въведени за да спрат спада. Новата система за Тачър да замени местните правителствени данъци е издадена за Шотландия през 1989 и за Англия и Уелс през 1990. Те са заменени от обществените такси, по-познати като избрани такси, които са с еднаква стойност за всеки един местен жител, като има само ограничени отстъпки за социално слабите. Това се оказва най-непочитаната политика от нейното управление. Таксите са въведени рано в Шотландия, като при всички случаи облагаемата стойност би била преоценена през 1989, но това доведе до обвинения, че Шотландия е място за тестване.
Голямата демонстрация в Лондон срещу данъците на 31 март 1990, датата преди те да бъдат въведени в Англия и Уелс, се превръща в бунт. Милиони хора се противопоставят на плащането на данъците. Опонентите на данъците се хващат заедно, за да устоят на съдебните представители и разрушават съдебните слухове за данъчни задължения. Госпожа Тачър отказва да направи компромис и да промени данъците и тяхното неодобрение се оказва основен фактор за нейното падение. Фатално се оказва решението и да отсъства от страната заради конференция в Париж. Оказва се, че и нейният съветник е подценил сериозността на проблема и нужда от кампания, която да увери и поласкае потенциалните колебаещи се поддръжници, които биха донесли необходимата победа още в първия кръг и биха сложили край на съмненията. На 22 ноември, малко след 9:30 сутринта, госпожа Тачър заявява, че няма да бъде кандидат във втория кръг на изборите и затова нейният срок в кабинета е стигнал до края си. Тя подкрепя Джон Мейджър като ней наследник и се пенсионира от парламента през 1992 година. Маргарет Тачър поставя добре осъзнатия национализъм в основата на своята политика. По време на 12-годишното си управление тя се умява да върне вярата на британците в техните традиционни ценности и във възможността страната им да възстанови поне отчасти позициите си на световната политическа сцена.